Здравей, Тони! Здравейте! Изработихме тази къща. Колко време живеете с жена ти тук постоянно? По принцип около 2 години. А защо избра такъв тип къща вместо монолитното строителство? По облегчена процедура по документация, кратки срокове на изпълнение и най-вече ме грабна вашата технология на изработка. Входна част, кухненски бокс и дневна, 49 квадратни метра. Втория етаж се състои от 2 спални и баня, 49 квадратни метра. Живеете от около 2 години тук, нали така? Зимата как е? Лятото как е тук? Ние сме много доволни. Има голяма изолация, която ни дава комфорта, от който се нуждаем и през всички сезони. Зимата е топло, устойчиво е на ветрове, на снегове. Във Варна по принцип нямаме много, но примерно когато вали много силен дъжд, нямаме никакви проблеми, нищо не тече, лятото е също хладничко, не чувстваме някакви липси, както в съвременните тухлени или панелни сгради. Да, понеже повечето клиенти се притесняват дали строителят е надежден, дали е качествено изпълнено, бихте ли ни препоръчали? Да, аз препоръчвам Мегабокс, защото ние, както вече споменахте, живеем от 2 години и мога да кажа, че от 10 мога да дам 10. Благодаря.